Здравейте на всички! В момента сме с Благовеста. Здравей! Здравейте! Четвъртък сутрин в клиника Мемориал Бахчели Евляр. Благовеста дойде при нас за какво точно? Нека да чуем от теб. Дойдох за консултация по повод една херния, оперирана 2 пъти, рецидивирала. Тоест прецени, че правилното място за лечение в случая е клиника в Турция. Прецених, че по-доброто място е Турция, защото в България не успяха 2 пъти да постигнат резултат. Много се радвам, че избра нас преди всичко. Искам само да те попитам откъде чу за нас и какво можеш да кажеш от първото, което видя и което усети в контакта с нас. Значи за вас разбрах от няколко приятели, също знам, че имате и други клонове на тази болница. Първите ми впечатления са чудесни, отношението е перфектно, посрещате от вратата. Говорят български. Говорят български, непрекъснато има с теб човек, който те води на определените места, превежда и може да се чувства спокойно. Много ти благодарим за всичко. Очакваме всичко да мине добре. Konsultasya'da с лекар и вече leczението. Съответно, тук сме за теб. Благодаря ви и аз. Merhaba, ben Profesör Doktor Ediz Altınlı. Hasta daha önce 3 tane başka hastaneye başvurmuş. Sonunda Memorial'ı tercih etmiş. Hastaya da teşekkür ediyoruz. Elimizden gelenin en iyisini burada yapacağız. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.